Мислиш, че в IT сектора работят само програмисти? Грешка. IT не е само писане на код. Ето някои от ключовите професии в IT индустрията. Разбира се, софтуерен инженер или девелопър. Той пише кода, който прави приложенията и сайтовете да работят. UX/UI дизайнера прави всичко да изглежда красиво и лесно за използване. DevOps инженера се грижи за поддръжката на сървърите, които хостват сайтовете и да работят в реална среда. И най-важното – QA тестер. Тук идва нашата супер сила. QA-тестерът е човекът, който проверява дали всичко работи както трябва. Откриваме бъговете преди потребителите да ги намерят и да се оплачат. Без нас приложенията ще крашват, уебсайтовете ще забиват, хората ще се ядосват и бизнесите ще губят пари. Искаш ли да станеш QA и да влезнеш в IT индустрията? Напиши коментар.